Здравейте, момичета! Честита нова година! Желая ви да бъдете на първо място здрави и благословени. Включвам се набързо с това видео, защото снощи, изненадващо, без въобще да подозираме, Тропик ни пуснаха поредният имейл с промоция. И Тропик отново дават уникални подаръци, от които съм изключително щастлива, защото това са моите любими продукти. Измила съм си лицето. Преди това съм си направила лимфен дренаж, тъй като спах много малко и наистина исках да се освежа. Направих си дренажа, взех си душа и съм с почистено лице. Поставила съм си тоник и идва ред на продуктите, които вие може да получите като подарък, защото ако сте гледали наскоро видеото, аз бях записала видео точно с тези два серума, които ползвам сега за ултрахидратация. Аз съм с суха кожа. Това мога да нарека, че са продуктите за жени, които са в перименопауза и в менопауза. Разбира се, подаръците са лимитирани, не са в пълният им размер. Ето вижте, аз даже съм си поприключила Rainforest Dew и го чакам с нетърпение, защото без него не оставам. Това е серумът за дълбока хидратация с хиалуронова киселина и с растителни пептиди, който използвам и сутрин и вечер. И просто сега ще ви покажа, докато си говорим и докато ви разказвам за офертата, просто ще ви кажа две думи какво ще получите. Значи, ако пазарувате за 90 паунда или в лева, това е 216 лева, мисля, че го изчислих, получавате подарък. Това трио в мини размер. Значи, малко ще изчакам докато попие. Получавате трио мини размер по 6 мл. Rainforest Dew, Super Greens Oil, който е тотален хит, защото е антиоксидант и може да се ползва сутрин и вечер, разбира се, много успешно. Аз в момента го използвам него, защото, както споделих, вече нямам, не се виждат пъпките, но бях с едни обриви, кожата ми се възстанови буквално за една седмица. И другият любим крем, 20 мл ще е той, Skin Relief. Сега ще кажа няколко думи, докато нанасям Skin Relief за него. Ето, слагам си една помпичка, защото ще сложа после от маслото. Аз имам цяла рутина с тези продукти, но исках хем да си направя рутината, хем да ви разкажа за офертата, която е лимитирана. Тя е по принцип зададена от днес до... Още малко ще си сложа. Кожата ми е жадна, между другото. Зимата кожата ми е много жадна за хидратация, за вода. Какво исках да кажа? Да, този крем, Skin Relief, който ще получите като подарък в мини размер 20 мл, е изключително подходящ, първо, за чувствителна кожа, второ, за ултрадълбока хидратация, трето, той лекува розацея, лекува спукани капиляри. Аз имам така малко спукани капиляри, които много добре се повлияват от него. И просто наистина горещо препоръчвам тези от вас особено, които харесват продуктите, които имат нужда от дълбока хидратация, да направят своята поръчка, защото това е прекрасна оферта. Ето сега ще си сложа буквално 2 капчици за антиоксидантна защита. И знаете ли какво? Антиоксидантната защита е много добре и за жените, които, и мъжете, разбира се, които пушат, защото когато нанесем от Super Greens Oil, гледайте колко е прекрасно, то освен, че ни пази от вредните слънчеви лъчи, от вредния въздух и така нататък, и от цигарения дим. Така че това масло е номер 1, то е с
екстракт от семена от броколи, кейл. Буквално това е зеленото смути за нашата кожа. Обожавам го. Наистина го обожавам. И между другото, след малко ще си направя, ще ви покажа по-точно как да си направите един лимфодренажен масаж с лъжици за след празничната нощ. Но това ще е в друго видео. Само още нещо искам да добавя, че освен тези 3 продукта, които са на стойност 34 паунда, като подарък, 6 мл Rainforest Dew, 6 мл Super Grease, 20 мл Skin Relief, може, ако пазарувате колекция, да получите все още, офертата продължава, да получите подарък и от Potion. И всъщност какво се получава? Това, което ви показах, е сутрешна рутина и имате един допълнителен серум, хитов продукт, който ви се дава напълно безплатно, ако пазарувате колекция Essential или Enhanced, вечерна рутина. Вау! Просто наистина аз нямам думи за това, което предлага Тропик. Така че, както бях казала, ще почивам, ами няма да почивам, защото няма как да почивам при такава оферта. На разположение съм, може да ми пишете, не днес, разбира се, днес, хайде днес да си дадем почивка, но от утре съм на разположение, за да може да се възползвате от тези продукти, защото пак казвам, обявени са от 1 до 31 януари, но много често, когато има такива промоции, когато са хитови продуктите на Тропик, много често не издържат до край. Така че, моята препоръка е наистина, ако искате да пробвате продуктите на Тропик, просто се свържете с мен и аз ще направя поръчката за вас. И така, връщам се след малко с друго видео, за да ви покажа масаж с лъжици. Чао! Желая ви успешна година и прекрасен ден! Чао, чао!